дошли на нашето събитие. Радвам се, че се съгласихте да се включите в нашото мултитаскинг предизвикателство. Ивайло се казвам, част съм от ProSource International. Провайдваме Customer Service, Sales, логистика, маркетинг, мерчендайзинг. Ако имате продукт, който искате да продадете в Щатите, ние го подхващаме и от утре започвате да продавате. Казвам се Елица и съм собственик и управител на бранда Гама Органика. Казвам се Калин Димитров и съм управител на фирма Sport Respect, фирма за спортни стоки и артикули, като сме представители за българския пазар за няколко бранда. Предлагаме и персонализиране и брандиране на екипи и цялостна екипировка за различни отбори. Идеята за нашия бизнес дойде от личния живот. Аз съм майка на дете, което в ранна бебешка възраст прояви дерматит. Изхвърлих в един момент цялата химия и се оказа, че няма с какво да чистя. Колко служители има във вашата компания? Екипа ни в момента е от 10 човека. До момента сме 25. Кое е най-често срещания проблем на клиентите ви? Ето, от лекциите днес разбрах, че всъщност малко не съм си подготвила домашното по въпроса. Предполагам, че до някои хора стига информацията, че конвенционалните почистващи продукти не са окей за нашето здраве и чрез нас те се опитват да решат този проблем. Кой месец е най-силен за вашите продажби? Black Friday, когато е октомври, декември, ноември, тези месеци, края на годината. Какво ви събужда в 3 през нощта? Мисли за бизнеса. Абсолютно нищо друго не може да ме събуди, освен детето ми. Нова идея.